Здравейте, приятели! Продължаваме с последната лекция за Сефирата Бина. Затова съм я озаглавила час 8. Като днес ще се запознаем с тарокартите, четирите тройки и четирите кралици. В началото ще ви припомня какво представляват малките аркани. Знаем, че те се състоят от две части. Едните са така наречените числови карти, които са номерирани от 1 до 10 и се отнасят за четирите свята. Като имаме жезли, 4 аса примерно, жезли, чаши, мечове и пентакли. Днес ще учим за четирите тройки, като трябва да си спомним, че са ни необходими три ключа, за да тълкуваме картите Таро. В тях се съдържат четирите елемента, нумерологичното значение на числото, както днеска е тройката, и познание за традиционните значения, които са изрисувани като символи на отделните карти. Юнг категоризира типовите характери на човека въз основа на четирите елемента, като според него огънят е, който е представител на жезлите, е израз на динамичните и интуитивните хора. Чашите са представители на водата и това са емоционалните и чувствителните хора. Мечовете са представители на въздуха, това са аналитичните и логично мислещите хора. И пентаклите са изразител на земята, това са практичните и чувствените хора. Има разлика между чувствени и чувствителни. И другите карти от малките аркани, това са дворцовите карти, които представляват 16-те лика на мистериозната цялост на човешкото същество. Те се отнасят отново за четирите свята, четирите елемента и четирите букви на свещеното име на Бога и са разположени както следва. Тук в този глиф на дървото на живота се вижда, че четирите краля се намират в Хохма, четирите кралици се намират в Бина, четирите принца са в Тиферет и четирите принцеси се намират в Малкут. Четирите Буитаро, отново да припомня, това са жезлите, наричат се още скип, може да ги срещнем под наименованието скиптър, тояга или в картите за игра с пътиите. Те са представители, символ на огъня. Чашите, може да ги срещнете като бокали, потири, това е в картите за игра купата. Представител е на елемента вода. Мечовите, които още се наричат и пики, са представители на въздуха. И пентаклите, можем да ги срещнем в някои от книгите като кръг, сикъл. И това в картите за игра са карите, представител на, на елемента земя. Виждаме, че те съответстват на четиристранното деление на света. Изток, запад, север, юг. Четирите времена, времето на деня, континентите, обществените слоеви, човешката активност. Т.е. можем да правим различни комбинации от значения за всяка една карта. Дайан Форче обяснява, че както беше отбелязано в главата за Кетер, четирите цвята в колодата Таро са разпределени към четирите елемента и
Четирите аса представляват корените на силите на тези елементи. Четирите двойки, предписани на Хохма, изразяват корените на силите на тези елементи вече в хармонично равновесие. И сега да видим какво става с тези елементи в сефирата Бина. Четирите тройки. Знаем, че числото 3 е тясно свързано с идеята за проявлението в материята. Като тук съм ви дала четирите тройки в марсилското таро, както са изрисувани. Опа. Това са жезлите тройки, чашите тройки, мечовите тройки и пентаклите тройки. Числото 3 представя творчеството, осъществяването, самоизразяването, растежа и развитието. То представлява също и средния път, хармоничния синтез, който възниква, когато две противоположни позиции се примирят творчески или надградят в нещо трето. Ключовите думи за четирите тройки са творчество, синтез, самоизразяване и осъществяване. Посланието на тройките таро е: семената се превръщат в зърно, а цветовете в плод. Жътвата е събрана и те представляват срещата на лятото и зимата в есента. И така, продължаваме с книгата на Диан Форчен, Мистичната кабала, от точка 52. За по-старите книги това е страница 161. Четирите тройки от колодата на Таро са картите, приписани на Бина, и наистина числото 3 е тясно свързано с идеята за проявлението в материята. Тук съм ви дала картите Таро на Диан Форчен. Това са жезлите, чашите, мечовете и пентаклите, така както е в нейната колода. Нека да видим какво казва учителя за числото 3. И виждам, той в много беседи говори за числата, но в беседата Важността на числата от лекцията от общия окултен клас от 10 септември 2024 година, той говори кабалистично. Знанието, което ние имаме, казва учителя, от нас ли излиза или от Бога иде? Любовта, която се проявява в нас, от нас ли иде или от Бога? От Бога. Той е истинското положение. Следователно, умът в нас действа вече в областта на числото 3. Вие не знаете още кой е първият великият принцип, който действа в света. Вие не знаете кой е вторият принцип, който действа в света. Какво означава числото 2? Аз ви казах, че числото 2 означава пътя на единицата. Но какъв е пътя на единицата? Представете се, че вие сте във Вселената и за вас съществува само числото 1. И има само една идея. Всичко около ви е само светлина. Земята я няма, слънцето го няма. Виждате само светлина, т.е. кетер. Нищо друго не съзнавате. Какво ще бъде тогава вашето понятие за света? Ще можете ли да различавате интензивността на светлината? Това ще бъдат извънредни разбирания за човешки ум. Какво ще бъде това състояние, не знаете. За вас е важно
Какво ще схванете от това особено състояние? Това е един от въпросите, които само Бог разбира. Хората нищо не разбират от това. Единицата в пространството е понятие само за Бога. Тоест, кетер е понятие само за Бога. Двойката в пространството е понятие само за Бога. Тоест, хохма, енергиите на хохма са понятие единствено и само за Бога. Като се дойде до числото 3, вече се явява зачатък от вашия ум, от вашето сърце, от вашата воля, започва се проявлението на човека. Виждате, без да споменава кабала, без да споменава таро, учителя говори кабалистично. Защото в бина, в тройката, знаем, че душите вече се излъчват като снопове надолу вече, за да се проявят в по-долните светове. Затова вече има зачатък на нашия ум, на нашето сърце и на нашата воля. Зачатък на нашата душа. Продължавам с Дайан Форчан. Пак е 52-ри. Двете противоположни сили намират израз в третата, равновесието между тях, която се проявява на по-ниско ниво от своите родители. Триъгълникът е един от символите, приписани на Сатурн. Ето тук е Сатурн, ето го и триъгълника, и тук също. Сатурн е бог на плътната материя и триъгълника на изкуството, както се нарича той, се използва в магичните церемонии, когато целта се евокира духът до неговата видима поява на нивото на материята. За други начини на проявление се използва кръга, но специално в бина, нейния символ на евокация е триъгълника. Значи, тук в схемата е дадено, че триъгълника е надолу, защото енергията тече към Хесет. Но това е небесният триъгълник и това е триъгълника, който е обърнат с върха нагоре. Тоест, дали триъгълника ще бъде обърнат нагоре или надолу, зависи какво изразяваме. Ако изразяваме протичането на енергията от бина към Хесет, триъгълника трябва да е надолу. Давай. Ако характеризираме небесния триъгълник, триъгълника трябва да бъде свърха нагоре. Тройката жезли се наричат, казва Дайан Форчен, господар на установената сила. Тук отново се срещаме с идеята за силата в равновесие, която е толкова характерна за бина. Жезлите, нека се запомни, изразяват динамичната сила йод. Тази сила, когато се намира в сферата на бина, престава да бъде динамична и се консолидира. Виждате, дала съм пак картата на Дайан Форчен. Жезлите образуват един триъгълник, защото това е в света Ацилут, представител на елемента огън. Според Сандра и Чик Сисеро, изчерпателното изучаване на Таро почти се равнява на завършване на психология и теология. Те казват, че най-общо жезлите изразяват голяма енергия и динамична сила. Те са свързани с великата мъжка сила, като първа пробуждаща искра на енергията,
която дава начало на живота и въвежда всичко в движение. И да видим какво значение те дават в ритуалното таро на Златната зора, тройки жезли. За тях това е доказаната сила, като те смятат, че Слънцето е в Овен между 10 и 20 градус. Представлява ръка, ето е ръката, която се подава от облак, държи в средата три жезъла. Два от тях се пресичат, а единия изправен. Пламъци излизат от мястото на пресичане. Отгоре отдолу слънце в, ето тук, слънце в Овен. Това е доказаната сила, реализацията на надеждите, завършване на работа, успех в битка, гордост, благородство, богатство, власт, самонадеяност. Но в негативната си част това е груба надменност и безочие. Щедрост, упоритост в зависимост от мястото на картата. Тук управляват ангелите Хеч Ашия и Ама Мия. Те обясняват, че тройка жезли е бина в скалата на Ацилут. Тя е разбирането, т.е. принципа на Великата майка Сатурн, в архетипния свят на чистия дух. В тази карта Хохма и Бина са в хармонично равновесие, което е показано чрез двата кръстосани жезъла. С тяхното обединяване се появява третия жезъл, синът или принцът. Първичната енергия, произведена от предишната карта, бащата в Хохма, е преминала в майката, която зачева и дава живот. Това е основната функция на майчния принцип – да поеме мъжката сила и да я прояви във форма. Червените и зелените цветове на картата определят принадлежността и към боята на огъня. Мъжката ангелска ръка е изобразена в положение на сила. Жезлите са отново като принцип на посвещение Зелатор Адептус Минор. Цветът на фона зад ръката е пурпурен, защото това е цвета на Бина в Ацилут. Този цвят помага да се изрази връзката между Бина и Гебура и показва хармонията между великия женски принцип и мъжкия елемент огън на това ниво. Това е обяснението за картата Таро от Златна зора. Но най-използваната и най-известна колода карти Таро е всъщност на Райдър Уейт. Тази е колодата. Автора й Артур Уейт е роден през 1857 година в Бруклин, Нью-Йорк, но живее и работи в по-голямата част от живота си в Англия. Напуска този свят през 1940 година. Той е известен окултист и е един от основателите на ордена Златна зора. Снимката, която виждате тук, е на художничката, която е създала колодата. Това е Памела Колман Смит. Реших да поговорим малко повече за нея, защото наближава нейния рожден ден, 16 февруари. Родена е през 1878 година и се е заминала на 18 септември 1951 година.
Виждате, че колодата се нарича Rider-Waite, защото Rider всъщност издава колодата и името на Смит не се забелязва. Но важно е да знаем и малко от нейната биография, защото тя е много интересна жена. Родена е в централната част на Лондон, в семейството на търговец от Бруклин, Чарлз Едуард Смит, и майка й Корин Колман, която е с 12 години по-възрастна от баща й. Тя е сестра на известния за него време пейзажист Самуел Колман. Памела прекарва детството си в Манчестър, а младостта си в напълно различни краища на света – Лондон, Нью-Йорк и в Ямайка. Тези биографите пишат, че тя повече прилича на ямайка, отколкото на англичанка. Леко мургава е била като цвят на лицето. Тук съм ви дала една нейна картина, просто да видите как тя възприема живота. Картините са уникални наистина, но за съжаление не са твърде известни у нас. Но това е единия семестър в Лондон. На 15 години тя постъпва в института Бруклин в Прат и става ученичка на известния художник Артър Уесли Доу, който е график, фотограф и талантлив учител. Нейният собствен стил започва ясно да отразява тенденциите на романтизма и символизма. Когато навършва 19 години, майка й умира и затова тя напуска института, без да получи диплома. Но това не й пречи да стане признат илюстратор на книги и да участва активно в художествените процеси в Лондон, където се завръща след смъртта на баща си на 21 годишна възраст. Тя се включва в една театрална трупа и започва с нея да пътува из страната, като създава декори и костюми за постановките на трупата. По него време тя се запознава с Уилям Йейтс. Знаете, че той за известно време е бил ръководител на ордена Златна зора и илюстрира неговите стихове. Тук съм ви дала една илюстрация на негови стихове. Когато той вижда нейните способности, я кани в ордена и там тя по-късно се среща с Артър Уейт. През 1901 година тя вече официално се присъединява към ордена, а през 1909 година в сътрудничество с Уейт създава колода, която е публикувана от Уилям Райдър. И колоната и до ден днешен се знае, че колодата Rider-Waite. Името Смит остава, както ви казах, извън скобите. Защото в него време е все още патриархално време и доминират мъжете и ролята на жените в творческите и обществените дела се омаловажава по всевъзможен начин, дори и сред средите на Златна зора на окултистите. Може би това е потикнало художничката да участва в организации, които защитават човешките права. Тя започва да работи усилено за прилагането на избирателното право на жените в Великобритания, като създава много картини на тази тема. През 1911 година тя е неудовлетворена от отношението на мъжете в ордена към жените. И както Дайан Форчън напуска ордена, така и тя го напуска и преминава към католическата църква.
По време на Първата световна война тя рисува безплатно плакати за Червения кръст. Умира в крайна бедност. Интересен живот има. Има доста книги, посветени на нейния живот. За съжаление, тя умира на 73 години в самота и бедност. Това е нейната изрисувана карта, тройка жезли. Виждаме една спокойна фигура, величествена, обърната с гръб към нас, гледа от ръба на канарата към корабите, които се намират в морето. Три жезъла са забити в земята, а човека леко се е подпрял на един от тях. Човека символизира доказана сила, предприемчивост, усилие, занаят, търговия, откритие. Това са неговите кораби, които превозват неговата стока. Като че ли преуспелия търговец гледа от своята позиция към нашата с мисълта да ни помогне. Интересно е да се види, че тук жезлите са с листа. Т.е. те дават цъфнали, те дават плод. Да, живи са. Тройка жезли, така както ги виждат в Марсилското таро. Тази карта в Марсилското таро показва проблеми, които обаче могат да се разрешат, ако се запази спокойствие, достоинство и здрав разум и се върви по средния път на хармонията. Това е нов път, поставяне на ясна цел и стремеж към постигането ѝ. Откриване на нещо, неизвестни хоризонти и най-вече интуиция. Тройка жезли, така както ги вижда друг автор, тя изразява добродетел, правилна самооценка, пълна реализация на собствения потенциал, всичко върху което до сега сте работили усилено, започва да дава плодове. Виждат се тук, че са цъфнали цветята. Успех. Три са основните интерпретации по принцип на тройка жезли. Успех след първоначални трудности. Партньорство и съвместна работа и способност да постигаме високи цели, високи резултати сами. И най-важното послание на картата е: никога не позволявайте неуспеха да ви върне назад. Какво представляват кралиците? Те символизират водната Хе сила на тетраграматон и затова са поставени на трон. Те изобразяват сила, която произлиза от първоначалната искра, изразена чрез краля в Хохма. Енергията е стабилна и творческа, много флуидна и упорита, въпреки че не бърза и силно действаща. Те са представители и четирите са представителки на богинята, на нейната жизнена мощ, като източник на природата. Те са символ на дълбоко и осъзнато разбиране на естеството на елемента, който представят. И са еталон на осъзнатостта, вътрешното знание, майчинството и състраданието. Ключовите думи на кралиците са творчество, осъзнатост, състрадателност и майчинство. Да не забравяме, че това са всъщност характеристиките на Бина в четирите свята. Може би тук трябва да припомня, че във всяка сефира
имаме собствено дърво на живота. И във всяка сефира имаме четирите нива на световете. И така сега да видим какво казва Златна зора за, за кралицата на жезлите. Тя е кралица на престолите, на пламъка, коронована кралица с дълга, златисто-червена коса. Ето я. Седи на трон, под който горят спокойни пламъци. Това са пламъците и саламандрите. Облечена е в люспеста броня и на крачници, които се разкриват под робата й. Ръцете й са почти голи. На бронята и на краката й има крилати леопардови глави. Ето тук ги виждате. И короната й също е леопардова глава. До нея лежи с дигната глава леопард, върху който тя е положила ръка. В ръката си държи жезъл с конусовидна глава. Лицето ѝ е красиво и решително. Това е карта, която показва вода, женския принцип, водата на огъня. Тя е, разбира се, кралицата на саламандрите. Кралицата на жезлите по-специално представлява силна и стабилна сила, която е едновременно и огнена, и течаща, поради това, че е в бина. Тя е постоянния празничен огън, който е добре поддържан и гори в продължение на часове. Лицето изразява авторитет и самоувереност. Тя е привлекателна и е от котешкия свят, прилича на котка. Но виждате, че тя е господарка на леопарда. Може да бъде добросърдечна, но като котките може да бъде и обичива, и дори свирепа. Кралицата е седнала над земя, която е оживена от неугасващи пламъци. Косата е златисто-червена и се вее като лъвска грива. Лявата й ръка докосва главата на леопард, който е нейният личен символ. Жезълът символизира силата на нейната воля, която контролира и насочва огнената енергия, изобразена чрез дивата котка. В краката й танцуват саламандри. Тя е облечена в блестящите цветове на огъня, а на металото, интересно е да видите, се вее като буквата Шин. С малко фантазия ще видим буквата Шин. Цвета на фона е виолетов, комбинация от син и червен. Това е цветът на буквата Хе, водата на елементалния огън. Това е виждането за кралицата на жезлите на Златна зора, представители на Чик Сисеро и Сандра Сисеро. Как вижда кралицата на жезлите Смит, художничката, и Уайт? Тук вече имаме динамична, вдъхваща доверие, волева и целеустремена кралица. В едната си ръка тя държи слънчоглед, който е представител на слънцето и на кетер, на огъня. В другата ръка е жезъла, където виждаме, че той също е с листенца, тъй като той е жив и е символ на живота и въодушевлението.
Емоционално и в други отношения личността на кралицата съответства на тази на краля, но тя е по-магнетична. Кралицата на жезлите олицетворява благородна, интелигентна, дружелюбно настроена жена, довереница и ценна подкрепа. И виждаме, че тук също имаме представители на котешкия род. Самия и трон е с две лъвски глави, но вече пред нозети стои черна котка, която е представител на магията, т.е. тя владее магичните операции. Кралицата на жезлите, така както е виждат в Марсилското таро. Тя е енергична, самостоятелна, инициативна, предприемчива и решителна жена. Виждате как държи жезъла. Подпряла го е на рамото си. Да, направо си е бухалка. Добре познава себе си и собствените си нужди. Тя е симпатичен, толерантен, приятелски настроен човек, който обича хората, помага им и ги подкрепя със съвет. Умее да вижда голямата картина и да предава обобщенията на другите, като ги вдъхновява. Често тя действа като катализатор. И още едно виждане вече на Дайан Форчен, вече за тройката чаши. Това е точка 54. Чашите по същество са женската сила, тъй като чашата или бокала са един от символите на Бина и са тясно свързани с йони в езотеричния символизъм. Затова съм ви дала и тук този глиф на дървото на живота, където Бина е символизирана с йони. Тройката чаши поради тази причина са у дома си в Бина, тъй като двата комплекта символи взаимно се усилват. Тройката чаши, която подходящо е наречена изобилие, изразява плодовитостта на Бина в нейния аспект на богинята Церера. Тук съм ви дала картата на тройка купи в колодата на Дайан Форчен. Виждаме, че тя е представител на водата и на посоката запад. Тройка чаши, според виждането на Златна зора, е също изобилие, според тях това е Меркурий в рак от 10 до 20 градус. Както преди и тук една ръка, виждате ръката долу, държи няколко лотоса или водни линии. Лили, ето ги. Ето е ръката, ето ги водните лили. От които два цвята се издигат в двете страни над горната чаша. Ето тук над кетер. По същия начин цветове изливат вода в други две чаши. Всички чаши приливат, като горната прилива в другите две, а те в долната част на картата. Изразени са и знаците на Меркурий и Рак. Тази карта означава изобилие, ухолство, успех, удоволствие, чувственост, пасивен успех, късмет, въобще всичко най-добро и добра съдба.
любов, радост, доброта и щедрост. Това е бина на Хе и затова това е охолство, гостоприемство, ядене и пиене, удоволствие, танци, нови дрехи, забавления. Тук енергиите се владеят от ангелите Рахаел и Ейбо Майя. Тройка чаши е бина в скалата на Брия. Тя е разбирането на Сатурн в творческия свят на чистия интелект. Бина в нейната слава в света на Брия, скалата на кралицата. В един от аспектите си бина е Луната, а в друг Сатурн. Ракът, главният воден знак, приписван на тази карта, се е управлява от Луната. Тук в съчетание с влиянието на Меркурий, даровите на творческия ментален свят се изливат към проявената Вселена. Следователно тази карта изразява пълнотата на удоволствието и плодородието. Друг аспект на тази карта е любовта. Богинята Персефона също се свързва с тази карта. След като Персефона изяла Нара, Плутон, бога на подземния свят, успял да я плени и следователно трябва да се наслаждаваме на изобилието от добри неща, но не трябва и да му се доверяваме. В картата тройка чаши преобладават водните цветове, син и оранжева ръка, виждате. Тук и в чашите също имаме оранжево. Женска ръка държи лотосово стъбло, от което растат 4 лотосови цветя. Чисто бялата вода се излива от тези цветове в три чаши, които на свой ред изобилно се изливат в долната част на картата. Фонът зад ръката, виждаме, че е черен. Това е цвета на бина в света Брия. Черното не е цвят в истинския смисъл на думата, защото в него всъщност се улавят и поглъщат всички цветове, точно както Плутон пленява Персефона. Следователно, черният цвят изразява точно форма, образуващата функция на бина, която пленява мъжката енергия на Хохма и я затваря в форма. Така, да видим какво е виждането на Уайт и как го е изобразила Смит. Тройката чаши, виждаме, че тук три девойки играят на една поляна. Между другото, дадох ви подписа на Смит. На всяка карта го има. Това е подписа на Смит. Виждаме, че девойките играят и са вдигнали чаши като за наздравица. Тоест, това е завършека на някакво дело, което е увенчало с успех, с изобилие. Това е съвършенство и удоволство, щастие в резултата, победа, достижение, утеха, изцеление. Картата показва силата на съвместната работа и единството на хората, които се обичат и са си нужни един на друг. Изобщо, наистина, това е карта на изобилието. Тройка чаши от Марсилското таро. Това е карта на успеха и постиженията, победа в начинанията и в взаимоотношенията, успех, съвършенство, изобилие, веселие, щастлив изход, осъществяване, постигане на големи и високи цели. Виждаме, че образуват един триъгълник, който е с върха нагоре. И последното виждане на тройка чаши показва, че това е време за празник. Така е изрисувано с цветовете, листата, чашите, както са нарисувани като бокали.
Нека да изживеем радостта от това, че живеем. Това е картата на приятелството, на радостта и енергията. Като ключовите думи на тройката са празници, приятелства, подаръци. Това е тройка чаши. Сега да видим какво казва Златна зора за кралицата на чашите. Това е кралицата на престолите на водите. Това е, така го описват в книгата, много красива руса жена, която е коронясана кралица. Тя е седнала на трон, под който тече вода. Опа! Във водата се виждат лотоси. Ето ги лотосите. Одеждите са подобни на тези на кралицата на жезлице, но короната, бронята и на колемниците са изобразени вече и птиците ибис с разперени крила. Същата птица стои и до нея и ръката й е положена върху главата й, като в ръката си държи също лотос. В другата ръка тя държи чаша, от която се подава рак. Лицето има замечтано изражение. Тя е с будно въображение, поетична, добронамерена, но не е много склонна да се грижи за другите. Тя е кокетна и добра под замечтания си вид. Въображението е по-силно от чувството. Подава се силно на чужди влияния и следователно значението на картата зависи от разположението в много по-голяма степен, отколкото другите символи. Това е кралицата на нимфите и ундините. Кралицата на чашата изобразява водната хе, силата на името на тетраграматон в елемента вода. Тя е отразяващата и предаващата сила на водата, спокойното и бистро като огледало езеро. Красотата и спокойствието са нейни характеристики, заедно с огромната творческа способност и мечтателност. Кралицата е проводник на силата на водата, като насочва нейните потоци и приливи. Тя е наистина огледало, което отразява образа на гледащия. Следователно, тя отразява влиянията на заобикалящата я среда за добро или за лошо, а самата тя остава незасегната от тях. Кралицата на чашите, както виждате, е русокоса жена, облечена в оранжево и синьо. Личният и символ казахме, че е ибисът. Ибисът, всъщност, да си припомним, е свещената птица на Тот, бога на мъдростта и на общуването. Това е свързано с качествата на водата като посредник на мъдростта през подсъзнанието. Под трона й от морето в екстаз изкачат рибки, златни рибки. Тя е много по-пасивна от кралицата на жезлите и изразява хладно безразличие. Цветът на фона й е син. Това е цветът на водата Хе, на елементалната вода. Това е, което дава Златна зора за кралиците на чашите. Да видим как изразява тази карта художничката Смит. Ето го пак подписа й. Виждаме кралицата, която е седнала на трон, където имаме три ангелчета,
които я пазят от всичко лошо. Тя е обичаща, майчински настроена и силно интуитивна. Красива, приятна, замечтана, като човек, който съзерцава някакво видение в чашата. Това обаче е само една нейна страна. Тя вижда, но тя също и действа и именно нейната енергичност подхранва мечтите ѝ. Тя е добра, светла жена, честна, всеотдайна, която служи на питащия, т.е. на този, който работи с картите. Тя е любящ разум и следователно притежава дара на прозрението, успеха, щастието, мъдростта и добродетелта. Виждаме, че нейният престол се намира също до морето. Морето е в краката ѝ. Кралицата на чашите, така както я виждат в Марсилското таро. Тя е изобразена като един впечатлителен човек с богато въображение и интелигентност, който се води от любовта, от чувствата. Тя е грижовна майка, прекрасни идеи има, артистична е, очарователна е, излъчва топлота и визия, женственост. Създава чувство на сигурност и облегчение, вдъхновение. Тя е един толерантен човек, снисходителен и помага в житейските перипетии на хората. Създава усещане за магичността на света и буди възхищение. Тя притежава силна интуиция. Виждаме, че в дясната си ръка тя държи чаша, в която медитира. Да видим сега тройка мечове. Според Diane Fortune, това е точка 55. Тройка мечове се нарича скръб. И нейният символ в картите Таро е сърце, пронизано от три меча. Ето, това е картата Таро от естето на Diane Fortune. Виждаме, че сърцето на Богородица е прободено с три меча. Нашите читатели, казва Diane Fortune, ще си спомнят за пронизаното от мечове сърце на Дева Мария в католическия символизъм, като Мария съвпада с Мара, горчивото море. Аве Мария Стела Марис. Тройка мечове, според виждането на Златна зора, е мъка и скръб. Сатурн във Везни между 10 и 20 градус. Три ръце се подават от облаци и държат три изправени меча. Сякаш третия меч се е откъснал от другите два. Средният меч разсича една роза, трябва да си представим, че това са листенца на роза, като венчелистата на розата падат. В картата са показани символите на Сатурн и на Везни. Тази карта означава, според Златна зора, разрив, прекъсване, раздяла, скандал, посяване на несъгласие и къвги, създаване на неприятности, мъка, сълзи, но и радост от лоши условия, пеене, спазване на обещание, честност при парични сделки. Това е бина на вав, нещастие, мъка и сълзи. Тук владеят ангелите
Хараел и Хохмия. Тройка мечове е бина в скалата на Ицира, вече в астралния свят. Тя е Сатурн, майката на формиращия астрален свят. В предишните карти, тройка жезли и тройка мечове, Сатурн беше великата майка, която дарява живот. Но тук тя е великата тъмна майка в разрушителния аспект, която създава трудности, проблеми и болка. Тя не е лоша, но тя е великият разрушител, който разбива формите в естествения ред на нещата. В тази карта Сатурн е наклонил везните и е нарушил предишното равновесие, така че да може да бъде установена нова симетрия. Усещането за тази карта съответства на пълен разрив, липса на хармония и силна мъка. Цветът на фона зад мечовете е тъмно кафяв. Цвета на бина в Ейцира. Този цвят се получава при смесването на цветовете на бина в скалите на краля и кралицата. Пурпурно-червен и черен. Тройка мечове, така както е в колодата на Уайт Смит. Ето го пак подписа на художничката. Виждаме, че това представлява сърце прободено от три меча, а зад него се виждат облаци и дъжд. Това означава болка, отчаяние, разочарование, загуба на надежда, хаос в чувствата и мислите, раздяла, тежки борби, емоционална болка. Сълзи съпровождат загубата. Закъсняло, отложено действие. Това подсказва тази карта. Марсилското таро. Знак за разпадане на съюзи. Виждате двата меча, как се и третия ги разсича. Това е карта на скъсването, на раздялата. Съюзи, които са били установени, ще се разтурят под натиска на къвги и противоречиви интереси. Този съюз поначало не е бил стабилен, защото се е основавал на егоистични подбуди. Трябва да запазите контрол над нещата, защото ви очаква период на трудности и безредие и нещата могат да се объркат, ако не проявявате здрав разум. Това предупреждава картата. И още едно виждане за тройка мечове. Понякога страданието носи мъдрост. Когато сме изправени пред неизбежно страдание, трябва да го преживеем с твърдо намерение да извлечем от него полза. Един друидски триплет гласи: три са основите на знанието. Да виждаш много, да учиш много и да страдаш много. Да се отнесем към страданието продуктивно. Това означава, че можем да се учим, растем от конфликтите и трудностите, а не да се превръщаме в техни жертви. Ключовите думи на тройка мечове е сърдечна болка, потенциал за трансформация, мъдрост натрупана в печал. Мечовете, казва Дайан Форчен в точка 56, разбира се, са карти на Гебура и като такива изобразяват разрушителния аспект на Бина като Кали, съпругата на Шива, индуската богиня на разрушението. И картата на кралицата в тестето на Дайан Форчен е изобразена по този начин. Кралицата на мечовете, според виждането на Златна зора, сега ще го видим.
Това е, казват в Златна зора, кралица на престолите на въздуха. Това е една изящна жена с развяна къдрева коса, седнала е на трон с корона на главата, като на главата и са изобразени бебешки в короната, на коленките и в щита й имаме изобразени детски глави. Под трона й са изобразени купести области. Като в едната си ръка тя стиска изваден меч, а в другата току-що отсечената брадата мъжка глава. Тя е изключително възприемчива, тънък наблюдател, инстънчена, бърза, уверена, често несъстоятелно прецизна в повърхностни начинания, обича да танцува и да уравновесява. Но в същото време тя може да бъде жестока, подла, измамна, ненадежна, въпреки добрия си външен вид. Управлява от 20-я градус на Дева до 20-я градус на Везни. Това е вода на въздуха. Тя е кралица на силфите и изобразява водната хесила на тетраграматон в елемента въздух. Тя символизира творческите, изразливи и пластични качества на въздуха, както и способността му да се премества. Тя е светъл, рационален образ на вдъхновение и идеи. Кралицата притежава упоритостта да доведе идеите си до проявление, но на природата й е присъща суровост. Тя е бурята, породена от силните ветрове, която вилнее цяла нощ. Характерните за нея качества са острота на мисълта и авторитет, на който може да се има доверие, но може да бъде и много злонамерена и да причинява смърт. Кралицата на мечовете е матриархална фигура с побеляла коса, която седи на трон над облаците на царствената статуя, като царствена статуя. Нашите интелектуални сили, показва тя, могат действително да ласкаят егото ни и да ни заблуждават, ако не съществуваше отрезвяващата сила на кралицата на мечовете, която отсича лъжовните възприятия. Крилатата детска глава е личният символ на кралицата и отразява плодовитостта на нейните идеи, които тя създава. Цветът на фона е зелен, образуване при смесването на син и жълт цвят. Това са цветовете на водата Хе и елементалния въздух. Кралицата на мечовете, така както е нарисувана от Смит. Ето го пак подписа на Смит. Виждаме, че тя отново е на трон. В дясната си ръка държи меч. Тя е независима, изящна, аналитична. Дръжката на меча е поставена върху облегалката на нейния кралски трон, а лявата й ръка е протегната напред, като изражението на лицето й е жестоко, но в същото време и смирено. Кралицата питае любов към истината и свободата. Това е силна и независима жена, която владее силата на духа си. Обикновено тя е елегантна и изящна и използва едновременно и чар, и ум, за да успее в света. Мечът, който държи в ръцете си, говори за скритата й сила. Кралицата на мечовете според марсилското таро. Тя символизира жена, която притежава сила и влияние, или лична загуба, емоционално съкрушителни ситуации. Представлява зряла жена с кралско облекло и корона, която стои на трон.
Също както краля, тя държи насочен нагоре меч в дясната си ръка, а лявата й ръка е вдигната в отсъждащ жест. Погледът е сериозен и може да бъде възприет или като строг и непреклонен, или като гневен. Дойдохме до последната боя от картите Таро. Това е тройка пентакли, 57-ма точка от книгата на Дайан Форчен. Пентаклите са карти на Земята и като такива са свързани с бина. Формата. Тройка пентакли, следователно, е господаря на менталните дела или на активността на нивото на формата. Пак съм ви дала карта от колодата на Дайан Форчен. Виждаме, че тук е дадена една от южноамериканските пирамиди. Да. И това са трите пентакъла. Тройки пентакли според виждането на златна зора. Тук имаме Марс в Козирог от 10 до 20 градус. Имаме една бяла ръка, която държи клонка от розов храст, чието две бели розови пъпки се докосват и увенчават най-горния пентакъл. Ето тук. Пентаклите са разположени в триъгълник. Отгоре и отдолу, отгоре всъщност само, са дадени знаците на Марс и на Козирог. Това е действаща и съзидателна сила. Сътворява, реализира, умножава материалните неща, донася печалба при търговски сделки, нарастване на влиянието, способност в бизнеса, но същевременно и егоистичност. Понякога изобразява тесногръд човек с предразсъдъци, който се стреми към придобивки, в зависимост от разположението на картата. Тук владеят ангелите Ейчава и Лехачия. Тройка пентакли е бина в скалата на света Асия. Тя е Сатурн, разбирането в действения свят на материята. Влиянието на бина в физическата вселена е хармонично. Бина приема преработената в предишната карта енергия и придава посока и контрол в движението и към проявление. Силата на Сатурн, т.е. на Великата майка, е мощна в земното царство. Тук представата за материалната вселена и нейната основна форма се установява твърдо. Картата се управлява от Марс в Козирог, което изявява най-положителните енергии на тази планета. Тук огнената Марсова сила се канализира в изграждане и организиране. Резултатът е материална работа, изграждане и реализиране на планове. При тройка пентакли преобладават блестящите цветове на Земята – черен и бял. Розовият цвят, получен от смесването на червен и бял, изразява влиянието на Бина и Тиферет в скалата на краля Ацелут. Това отново утвърждава числото 3 като сина на бащата и майката, който влиза в света на материята. Това е виждането на златна зора.
да видим виждането на Уайт. Тук виждаме различен рисунък и различна позиция. Ето пак подписа на художничката. Тук се е изразен скулптор. Ето го. По време на работа в манастир. Той е или чирак, или начинаеш и е получил вече своето възнаграждение. Нали, тук виждаме изрисувано възнаграждението му. И сега започва да работи напрегнато. Обикновено тази карта е считана за карта на благородието, аристокрацията, известността, славата. Пари спечелени с труд. Сътрудничество с хора на различни постове. Училище, наука, усъвършенстване на знанията и способностите. Но в същото време виждаме и един перфекционизъм в работата и творчеството. Уважение и почест. Добро име в работата и сред приятели. Ето ги трите пентакъла, които се намират на входа на манастира. Според марсилското таро, тройка пентакли означава работа. Говори за опитност в занаят, професия или занимание и за възможността това умение да се окаже печелившо. Вашето тяло, съзнание и дух са обединени. Решителност, вътрешен импулс. Творческите способности се разгръщат. Имаме вяра в това, което вършим. Заредени сме с енергия, като динамо. Дошло е времето да поработите по-задълбочено върху себе си. Това ни казва картата. Посланието на картата. Ключовите думи на тройки пентакли е са приръст, занаят, умение, висока оценка. Работата ви процъфтява върху солидна основа на положените в миналото усилия. Това е карта на умело използваните труд и интелигентност за създаване на красиви и стойностни творби. Картата може да означава и признание в развитието на поетични или художествени умения. Можете да виждате потенциал в работата, която изглежда проста и скучна, и да я превърнете в творчество и красота. Кралицата на пентаклите е кралица на престолите на Земята. Тя е жена с красиво лице и тъмна коса, седи на трон върху тъмна песъчлива земя. Едната половина на лицето ѝ е тъмна, другата светла. И символизма, заложен в нея, се изразява най-добре в профил. Облеклото ѝ е подобно на това на кралицата на жезлите. На главата си има крилата глава на козел. На бронята и на коленките също. В едната си ръка държи скиптър с куп. А в другата жезъл, който завършва с куп. В страни от нея има един козел. Тя е пламенна, добра, свенлива, много чаровна, великодушна, интелигентна, меланхолична, вярна, но с променливо настроение. Управлява от 20 градус на Стрелец до 20 градус на Козирог. Това е вода на земята и е кралица на гномите. Кралицата на пентаклите изобразява водната хесила на тетраграматон в елемента земя. В много отношения тя представлява самия дух на майката земя. Тя приема огнената йод сперма от краля
и я въплащава, като подсилва процеса на растеж и регенерация. Кралицата символизира идеалното приемане. Тя управлява всички растения и горния слой на почвата, където те растат. Нейната енергия е като енергията на пустините. Така е както енергия на пустините, така и на растенията и древистите поляни. Всъщност, нейната мощ е тази, която определя кои части от земята да бъдат плодородни и кои не. По характер тя е спокойна, търпелива и практична. Но не е толкова интелектуална, колкото има силно развити инстинкти. Личният символ, вече видяхме, е козел, който е символ на плодородието, и на козирог, кардиналния земен знак. Цвета на фона, зад фигурата, е тъмносин, получен при сливането на синен и черен. Цветовете на водата Хе и на елемента Земя. Кралицата на пентаклите, както я вижда Уайт и Смит. Тук виждаме друга символика, въпреки че на трона на кралицата виждаме пак една глава на козел, която я свързва с козирога. Ключовите думи на кралицата на пентаклите са щедра, търпелива, прагматична. Лицето създава впечатление за мрачна жена, чието качества могат да бъдат обединени в идеята за величието на душата. Надарена е с дълбок ум, тя съзерцава своя символ и може да открива светове в него. Приветлива стопанка и обича около нея да има деца и животни. Прагматичен и организиран характер и позволява да борави успешно с парите. Тя е добър приятел, винаги готова да изслуша внимателно и съчувствено другите и да предложи съвет и практична помощ. Ето тук е нарисувано едно зайче и отново подписа на художничката. Целият трон е, виждате, ограден с един розов храст. Кралицата на пентаклите в вижданията на Марсилското Таро. Тя олицетворява царствена и уважавана жена, която излъчва сигурност, мъдрост, благоразумие и богатство. Тя е права, като се е подпряла с единия си крак на стол, също като краля. Тя държи високо вдигната монета в дясната си ръка, като я показва на зрителя. Тя гледа към нея, като вниманието е напълно погълнато от монетата, сякаш вижда образи в нея. Тя леко се усмихва. Виждате тук гъла на устничките. Уверена в ролята си и демонстрира мило и любезно отношение. Но с нея не може да си правите шеги или да се възползвате от нея. Има уважение към парите, но не е ръководена от тях. Тя е мъдър и благоразумен управител, който дава пример на другите как най-добре да използват и разпределят материалното богатство и да се чувстват добре с него. Картата символизира още надежда, способност да се преодоляват препятствията с благоразумие и мъдрост. Става ясно, казва Дайан Форча, че точно както планетите усилват своето влияние, когато се намират в тези знаци на зодиака, които са техния собствен дом, така и картите Таро, когато значението на сефирата съвпада с духа на боята, изразяват активния аспект на влиянието. А когато сефирата и боята изразяват различни влияния, картата е лоша. Например, картата на огнения меч е лоша поличба, когато попадне в сферата на влиянието на Бина. Видяхме, че чашите и пентаклите са благоприятни карти.
Докато жезъла и меча, вече там има проблеми. И накрая, казва Даян Форчев, да резюмираме. Написах толкова много за Бина, защото с нея приключва небесната триада и първата от двойките противоположности. Тя изразява не само себе си, но също така и функциониращите партньори, тъй като не е възможно да се разбере който и да е елемент от дървото, ако не се съотнесе към тези единици, с които той се взаимодейства и се уравновесява. Хохма без Бина и Бина без Хохма са непонятни, тъй като двете са една функционална цялост и нито една от тях не е самостоятелно обособена. И ще завърша с няколко цитата от учителя, където той говори за сефирата Бина, но не говори символично, не говори директно. На първо място трябва да имате вяра. Къде е вярата? В Бина. Всяко нещо, което ви е дадено, трябва да го проверите, за да се ползвате. Защо се молите? Защо едете? Защо пиете? Молитвата е процес на дишане. Ако мислите дали Господ ще чуе молитвата ви, значи вие се молите със съмнение в Бога. Макар и да не виждате къде е, вие може да го усещате. Във всяко желание и мисъл има три неща. Ширина, дълбочина и височина. Който има дълбочина, шум не вдига. Трябва да се отучите да заповядате на другите, а да се научите да заповядвате на себе си. Тие мисли, които сега ви смущават, трябва да започнете с вяра да ги изхвърлите. Вярата е един принцип. Вярата трябва да бъде положителна. Място, където може да влезе Божествения живот. Вие трябва да започнете да работите с план върху себе си, както градинаря работи. Щом изпълните дълга си вкъщи, започнете със себе си. Това учителя го говори на 8 февруари 1917 година в извънредна беседа, четвъртъчна, пред сестрите Хигиена на човешката душа. И точно в тази беседа учителя дава за задача, който иска, може да прочете беседата и да направи упражнението, дори и да го е правил, не е излишно пак да се повтори. От 9 февруари всеки ден да се прочита, казва учителя, и да се научава на Исус един стих от Псалм 119. Защо? Защото 22-те букви на иврит са всъщност 22-та пътя на нашата психика. Работейки с буквения псалм, всъщност ние усилваме енергията на тези центрове вътре в нас. Ако не можете да ги научите на Исус, поне да се четат с разбиране. Всеки ден по един стих. И в тая беседа учителя казва, че трябва да започнем да прилагаме думата мока. Също той казва, че ако успеем псалма да го направим както трябва, да го оживим в себе си, ние ще направим връзка с четирите живи същности, които се намират в кетер на психиката, на ейцира. Тоест, това е един вид посвещение. И тук виждаме, че
Това е посвещението за връзка между нашата личност и нашата индивидуалност, където е трона на Соломон. Започнете да прилагате думата малка. Ако е за добро, тя е като ключ, но ако я употребявате за лошо, няма да ви послужи. Употребете я за повдигането на човечеството, за просвета на ума и сърцето, но никога за лошо. За една година трябва да научите да разбирате думата малка. Частичката не, първата сричка от думата не мога, трябва да я сложите на опашката. Разтревожени ли сте, кажете мога, за да се измени вашето настроение, а частичката не, нека стои, оставете я на почивка. И учителя казва, че вместо молитва казва думата мога. И когато я разгледаме кабалистично, ние сме я разглеждали в други лекции, тя дава числото 108, което е числото на елохимите, което знаем, че елохимите всъщност са представители на сефирата Бина. Тоест, думата мога ни свърза с Великата майка, с нашата душа и с нашия дух. Това съм ви приготвила за днеска и нека мога да стане приоритет в нашия живот. Благодаря ви за вниманието. Това беше за днеска. След 10 минутки ще започнем с лекцията на Христо за прераждането.